Димитър Бербатов влезе в игра през втората част при гостуването на неговия отбор ПАОК на Верия в мач от третия кръг на гръцкото футболно първенство. Резултатът 15 минути преди края на срещата е 3-0. Екип на гръцката телевизия Македония от Солун засне в Благоевград разширен репортаж за Димитър Бербатов и преминаването му в ПАОК. 10 дни след като стана ясно, че Димитър Бербатов ще продължи кариерата си в солунския ПАОК, еуфорията към него не стихва. Феновете в Гърция изкупиха 10 000 фанелки само за часове, като вече са поръчани допълнителни 4 000. Именно това провокира интересът на колегите ми от Гърция. Екипът на ТВ Македония посети стадиона в Благоевград и училището на Бербатов. Този трансфер е лудост за феновете. Мисля, че Бербатов е много щастлив от трансфера и ще се наслаждава. Ситуацията в Гърция е много лоша, но вярвам, че Бербатов ще направи една магия в ПАОК. Мисля, че трансфера на Бербатов е един от трите най-добри в историята на футбола в Гърция, веднага след този на Ривалдо. Гръцките